Добър ден! Включвам се с втори влог. Първият не беше ужасно, но смешен. Микрофона, който си го взех, е много хубав и се чува много сериозно дишането ми, въпреки че съм свършил едни пукчета. Едно чудо. Така, сега, днеска няма да говоря много, но днешния влог ще бъде до Никопол. Спираме. Трябва да пропускаме винаги пешеходците, особено на зелен светофар. Ти огледала. Дали съм ги настроил хубаво? Май да. Така. Предния влог говорихме за каска Shark Carbon GT Pro, защото тази е доста шумна, която ползвам в момента. Е нова на N87. Боже, трудно да казвам първо модела преди бранда. Нова на N87 ползвам. Много хубава каска за парите си. Въпросът е, че просто е нисък клас. Няма какво да се очаква от нея. Да бях включил първо. Така, и така като стане е много готино. Има някакво гориво. Така, нова на N87, много хубава цена, удобна е. Не притиска толкова много. Има 3 въздуховода, 2 на главата, един отпред на устата. Има си подбратник, има си как се казва, това обаче заправи, ще му поправите. Държач на носа, който помага да не се изпотява много каската. Има пинлок, естествено. С прозрачна слюда съм, защото самата каска има очила. Очилата са даже с UV400 протектор, което е супер. В смисъл, това е висок клас протекция на очите. Защо карам от тази дясна страна, всичко е накъдрено. Даже и полиция има на всичкото отгоре. Добре. Накрая. Взех ли си документите? Да, взел съм си. Ще да бъде много готино да не съм. Така. Цяло тук май не видях полиция. Ще бележа, че ги няма. Ако успея с тия ръкавици, май успях. Както и да е. Хубавото е, че каската е с граден висьор и трябва да е малко по-безшумна. Говорихме си предния път за това, че съм е накичил с интерком, GoPro адаптер, кабели, вече е абсолютно безшумно. Но за това пък си имам слушалки.
кофта слушалки. Тапи. Този път съм си ги слушил. Между другото, тема, която е хубаво да зачекнем за начинаещи мотористи. Не, че аз не съм такъв, но поне минах по някакъв път. Отидох да пазарувам в един магазин в Пловдив. Първоначално за лоти, якета и така нататък. Панталон не успя да си купя, защото не ми стана. Поради обема на задните части тогава ми попречиха. Сега вече съм и на идея по-добре. Много хубаво си правете сметка какво си купувате. Гледайте да е нещо хубаво, удобно, не правете компромис с нищо. Аз в началото си викам, аре малко така, да пробвам, какво да пробвам, да съм си мотор, ще пробвам. Щом си купил, тук ще да е мотора, е хубаво да имаш хубаво перо. И сега си имам един щит панталон у нас, като му трябва 60 размер, 3,72 съм. Виждаш, ще направя хубава цена. Текстилен е, с надписи на Ямаха, Корона моторни прави. Якито е арма, което взех първоначално текстил с много джобове за въздух. Страшна работа. Обаче кожата е по-добре.
Взехме си един Швепс. И сега отиваме тук някъде. Няма да е тук, ще е там. Там има пейка, идеално. Седнем, ще пушим една цигара, с здравословни неща, ще ударим един швепс. Браво! Ето, на сянка, на сянка глупости. 55 градуса. О, никаква сянка няма тук. Така. Трябва да сменям батерията. Айде, до после.